Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с емисията новини на телевизия Видин на 16 януари. Аз съм Александър Русев. В началото вижте по-важните акценти от изминалия ден. Четирима лекари от акушеро-гинекологичното отделение на Видинската болница Света Петка са подали предизвестие за напускане. В община Белоградчик започна плащането на местните данъци и такси. Видинският архив издаде календар на по-важните кръгли годишнини през 2020 година. Акушеро-гинекологичното отделение на Видинската болница Света Петка рискува да остане без лекарски персонал. Четирима лекари са подали молби за напускане. На практика след седмици отделението ще остане само с един лекар, доктор Юрка Атанасова, която в момента е в отпуск по болест. Завеждащият отделението по акушеро-гинекология доктор Слави Любенов, както и неговите колеги доктор Младенов, доктор Николов и доктор Цонева, която е на половин щат, вече са подали молби за напускане. Депозирането на оставките си те определят като морален акт след инцидента с починалото новородено на 26 декември. Четирима колеги сме подали молба за напускане. Значи това съм аз, доктор Младенов, доктор Николов и доктор Цонова, която е на половин щат и също се включва в работния график на отделението. Сега поводът за тези предизвестия, които сме дали или молби за напускане, това е всъщност бебето, което злощастния случай, който настъпи на Коледа, и заради който се вдигна прекалено много голям шум. Много голям шум се вдигна, настроението на хората, които реагираха, които ние и аз и колегите ми, аз не мога да се сърдя, не мога да се сърдя за някои упреци, но искам да ви кажа следното нещо. Ние тримата, които аз, доктор Младенов и Николов, нямаме отношение към този случай. В какъв смисъл? Нито аз съм приемал жената, нито съм водил раждане, нито съм извикван за консултация, нито съм давал някакви... Значи, диагностично-терапевтичното поведение при въпросната бременна, и която след това е родила, е изградено от двете колежки, които са били на работа. Срокът на предизвестието на доктор Слави Любенов е 3 месеца, тъй като е завеждащ отделение. Останалите трима лекари са с едномесечни предизвестия. Ние се чувстваме малко огорчени от цялата този шум, който се вдига, защото тези молби за напускане не са израз на някакво чувство за вина, защото ние няма как да имаме вина. Ние не сме, пак казвам, не сме участвали в това. Нито те, нито аз сме имаме отношение към раждането. Значи, за случалото, аз разбрах на 27 сутринта, това беше, мисля, че беше първия работен ден, когато дойдох на работа. Така че това е по-скоро един морален акт от наша страна, а не израз на това, че презумпция за виновност, че сме виновни и имаме отношение към това нещо. И за това подадохме молбите за напускане, ръководството може да прецени и може да ни освободи във всеки един момент, когато иска. Това е предизвестие с едномесечен срок, а за мен като началник отделение е 3 месеца. Но аз не бих могъл да работя дори и да имам желание, ако те напуснат, аз ще остана само с колежката Атанасова, която в момента е болнична. Раждането на майката, която загуби бебето си само ден след като то се появи на бял свят, е водено от доктор Юрка Атанасова. Тя не е подавала молба за напускане. А какъв достъп ще имат родилките от Видин до болнична помощ, в случай, че отделението по акушеро-гинекология остане само с един лекар? За съжаление, нещата ще станат много лоши. Жените, които ще постъпват, дали ще бъде зараждане, дали за задържане, значи тя не би могла да осъществи за мен никаква дейност. Не би могла да осъществи. Тя нито може да оперира, нито може да взема сама решение.
сама не би могла да предприеме каквото и да било. Лекарите са входили своите молби за напускане преди няколко дни. През изтеклата 2019 година българският парламент е приел 124 закона, 199 решения, една декларация и едно обращение към българския народ. Това сочи справка на парламентарния пресцентър и дирекция пленарни заседания, парламентарен контрол и финални текстове на Народното събрание. За акцентите от работата на парламентарната група на политическа партия ГЕРБ разказва народният представител и областен координатор за Видин Владимир Тошев. От 1 януари до 20 декември 2019 в Народното събрание са постъпили 192 законопроекта, като 90 от тях са внесени от народни представители. Предложените проекти за решения са 219. През годината 44-то Народно събрание е провело 82 пленарни заседания, 4 от които извънредни. Събранието през 2019 година работи спокойно. Работи нормално, работи в една делова обстановка. Дори много ваши колеги, основно които не са точно благонастроени към управляващата коалиция и партия ГЕРБ, ни критикуваха, че в някои от работните дни, заседателните дни на парламента, ние нямахме достатъчно точки за разглеждане. Това от една страна изглежда, че едва ли не си вършим работата, от друга страна обаче съвсем обективно погледнато означава, че ние сме си свършили работата, че сме приели необходимите закони. От всички 124 закона, приети през миналата година, най-важният е този за бюджета. Категоричен бе Владимир Тошев. Законоинициатива имат народни представители и Министерски съвет, т.е. вече сме влезли в нормален работен режим. Нашето законодателство е съгласувано с европейското и от друга гледна точка пък законите, които гласуваме, са достатъчно стабилни, за да не се налага да ги променяме често. По-важните закони, които приехме, най-важен закон, разбира се, е бюджета и всичките свързани с него преди неговото приемане икономически и данъчни основно закони, приехме това, което е точно в моя ресор, достатъчно добри закони за националната сигурност и основното е за стартиране на модернизацията на превъоръжаването на нашата армия. От 1 януари до 19 декември 2019 в Народното събрание са били внесени 1077 въпроса и 55 питания. Парламентът е провел 22 изслушвания на министри и 5 разисквания по питания на народни представители. Сочи още справката на парламентарния пресцентър. По-интересно така, което е доста щекотлива тема, това са върнати закони от президента. Той продължава да налага вето, вотовете на недоверие, които гледаме основно искани от БСП, но резултата за сега е категоричен в полза на събранието. Работим нормално, без сътресения, въпреки усилията на Корнелия Нинова, но се видя, че в определени знакови гласувания те не са достатъчно единни. Т.е. и там има разумни хора, които мислят повече за държавността, отколкото за партизанщината в парламента. Използваното парламентарно време за осъществяване на контролната функция в горепосочения период е повече от 115 часа. За малко повече от 11 месеца парламентарен контрол е провеждан в 36 пленарни заседания. Повече пари за децата на Видин през 2020 година, това предвижда проектобюджетът на общината, който бе публично обсъжден вчера. В него са заложени средства за допълнително субсидиране на всяко видинско дете, което посещава детска градина. Общата сума на проектобюджета е 42 697 000 лева. В проектобюджета на община Видин за тази година са заложени над 400 000 лева за културен, туристически и спортен календар. Стават факт и така наречените ваучери за култура, които ще дадат възможност на видинските деца поне веднъж в месеца да посещават културни мероприятия напълно безплатно.
Аз искам нашите деца да ходят поне един път в месеца на безплатно кино, на безплатни куклени театри, на безплатни театри. Те първа културната институция театър, Видинската, ще ги задължа да обикалят селата поне два пъти в годината да изнасят представления. С какво са лоши хората в Покрайна, или в Капитановци, или в Инов, или в Градец, или в, говоря за по-големите села, или в Дунавци, от това, че трябва само във Видин да си играе. Кой го е казал? Имаме читалища, всички тия читалища, културни институции трябва да се обединят в културния календар на града. Аз така ги виждам нещата. А нашите деца да участват в спартакиади, олимпиади, всякакви научно спортни мероприятия, които могат да издигат авторитета на град Видин и на общината. Община Видин възлага много средства за своето бъдеще, децата на Видин. Затова отпускаме допълнителна субсидия в размер на 75 лева за всяко видинско дете, което посещава детската градина. Стартираме експериментално и безплатните посещения на кино и културни мероприятия, така наречени културни ваучери в предизборната кампания на господин Ценков, вече са реалност. За първи път общината ще въведе фондове за култура и за младежки дейности, в които граждани, читалища, кметства и спортни клубове ще могат да кандидатстват с различни инициативи. Увеличаваме средствата за утвърждаването на Видин като добра туристическа дестинация, като създаваме нов туристически продукт. Готови сме реално да поемем управлението на крепостта Баба Вида и се надяваме чрез посещенията да увеличим приходите в общинския бюджет, каза още Борислава Борисова. В община Белоградчик започна плащането на местните данъци и такси за 2020 година. В общината тази година няма промяна в размера на налозите, както и в сроковете за внасянето им. Ето и подробностите. В община Белоградчик вече се приемат плащания за данък върху недвижимите имоти, такса битови отпадъци, данък върху превозните средства за 2020 година. При погасяване на цялото задължение до края на април се ползва и съответната отстъпка. Няма промяна в размера на задълженията за данък недвижими имоти, такса битови отпадъци, данък върху превозните средства в сравнение с предходната 2019 година. При заплащане на цялото задължение в срок до 30 април, разбира се, се ползва законовата 5% отстъпка. Таксата за притежаването на куче за текущата година трябва да бъде заплатена до 1 април. Няма промяна и в сроковете за внасяне на местните налози. От 1 март до 30 юни се прави първата вноска за данък недвижими имоти, такса битови отпадъци и данък превозни средства, а до 31 октомври е срока за плащане на втората вноска. Патентният данък пък се внася на 4 равни вноски – 31 януари, 30 април, 31 юли и 31 октомври. След изтичането на всеки от тези срокове, върху невнесеното задължение започва да тече законовата лихва. Има няколко начина за погасяване на задълженията и данъкоплатците могат да изберат най-удобния за тях, уточни Росен Младенов. Задълженията за местни данъци и такси могат да се платят както обикновено и по обикновения начин в брой или чрез посттерминал на касите в Центъра за услуги, информация в сградата на Общинската администрация, колегите работят без обедна почивка и по банков път. А обикновено за хората, които не живеят на територията на общината, са много по-лесни начините, които допълнително осигурихме за тях. Хората от селата ще могат да заплатят налозите и в кметствата на населените места от община Белоградчик. В момента се подготвят за изпращане и данъчните съобщения за настоящата 2020 година, които ще бъдат получени от гражданите и данъкоплатците към края на февруари месец. Пълната информация за сроковете, начините за плащане, както и възможността за проверка на задълженията с персонален идентификационен код е налична на официалния сайт на община Белоградчик. 11-класничката Антония Каменова от Видинското средно училище Цар Симеон Велики се класира за националния кръг на състезанието по творческо писане на английски език Bulgarian Creative Writing Competition. От общо 3304 писмени работи на ученици от 6 до 12 клас от цялата страна до националното оценяване са достигнали само 112. Сред тях е и есето на Антония. Състезанието се провежда за 10-ти пореден път.
Резултатите на класиралите се до националния кръг са станали известни на 11 януари, след като компетентно международно жури от 45 членове е прегледало хиляди писмени работи на ученици от общо 147 училища в цялата страна. Аз се интересувам от английски език и когато моят класен ръководител и преподавателка по английски език ми каза, че ще има състезание по креативно писане на английски, аз реших да се запиша, именно защото се опитвам да участвам в повече такива извънкласни дейности, за да стана по-уверена в говоренето на английски език и писането. И като цяло нямах особено големи очаквания. Свикнала съм да пиша есета на английски език, така че не смятах, че ще кой знае какво голямо предизвикателство за мен. Макар че никога до сега да не съм участвала в състезание по креативно писане, което може би малко ме е стресна в началото. Самото състезание протече доста спокойно. В началото имах доста идеи и ми беше трудно да избера само една, по която да пиша. Темата беше моят специален приятел и макар че да звучи просто, има възможност за много различни гледни точки и обяснения. Едно от притесненията ми беше свързано с това, че тъй като съм човек, който обича да се изразява по-нашироко, не ми стигна времето да напиша всичко, което исках, но в крайна сметка мисля, че съставих един сравнително смислен текст. И след като след 1-2 месеца ми казаха, че съм се класирала на национален кръг, бях изключително изненадана, именно защото не смятах, че съм направила нещо кой знае какво. Но наистина бях много изненадана и много щастлива от този факт. А ето как е протекла подготовката за състезанието, която е естествено продължение на интереса към английски език още от ранна детска възраст. От малка ходя на уроци по английски език, от 8 клас, тъй като изучавахме по-интензивно този език, също допринесе за моето желание да го изучавам и да го използвам в ежедневието си и също така участвам в клуб по речи и дебати на английски език, който също наистина много ми помогна и разчитах главно на тези извънкласни дейности и тази подготовка да някакси да ме направи по-уверена на самото състезание. 112 писмени работи, достигнали до националния кръг на състезанието, ще бъдат оценени от комисия, която ще отличи най-добрите участници в отделните класове от различните училища в България. През тази година Видинският държавен архив ще отбележи 60 години от своето създаване. Календарът на институцията за по-важните кръгли годишнини през 2020 година вече е готов. През този месец се навършиха 105 години от смъртта на един от най-успешните видински кметове – Димитър Балев, който развива активна политика, за да превърне Видин в модерен европейски град, припомня директорът на архива Светлана Кръстева. Един от най-отдадените на града ни кмет останал в паметта и на видинчани и с делата си и с това, че той почти денонощно е бил на разположение на своите съграждани. През месец февруари, трябва да отбележим на 7 февруари, 20 години от подписването през 2000-та година на протокол за изграждане на втори мост над река Дунав между България и Румъния, на който вече се радваме. На 28 февруари се навършват 150 години от издаването на султанския ферман през 1870 година за учредяване на българската екзархия. Това е едно събитие, което е важно за цялата ни национална история. На 31 марта ще отбележим 135 години от рождението на художника Жул Паскин. Тази година на цветница, която се пада на 12 април, читалище Цвят, ще навърши 150 години. На 9 май пък ще бъдат отбелязани 75 години от края на Втората световна война в Европа. На 10 май 1960 година е постъпил първият служител и началник на новосъздадения държавен архив във Видин и през настоящата година ние отбелязваме 60 годишнината на нашата институция. На тази годишнина ще посветим всички наши изяви, срещи с дарители, изложби, представяне на личности, на издания. Естествено, акцентите ще бъдат и на
9 юни Международния ден на архивите и 10 октомври Денят на българските архивисти. На 1 юни ще честваме 170 години от избухването на въстанието в Северозападна България. На 24 юни се навършват 165 години от рождението на генерал Кръстьо Маринов, който през Междусъюзническата война 1913 година е назначен за комендант на Видинската крепост и се проявява в отбраната и защитата на крепостта. На 6 септември се навършват 135 години от съединението на източна Румелия с княжество България. Българският червен кръст във Видин, чийто първи председател е екс-архантин I, през октомври ще отбележи 135 години от своето създаване. На 3 ноември има една годишнина, която засяга много видински семейства, много видинчани, а именно 50 години от откриването на Стопанския химически комбинат във Видин. Трудовият стаж на много наши съграждани е преминал в това несъществуващо вече стопанско предприятие. На 15 декември се навършват 140 години от рождението на друг видинчанин, академик Стефан Младенов, именит български езиковед. През годината трябва да отбележим и 3 годишнини на видински училища, а именно 135 години от откриването на училище Свети Свети Кирил и Методий, 110 години от откриването на училище Любен Каравелов и 95 години от откриването на училище Петко Рачов Славейков. В календара са включени и годишнините на фонда Образователи на архива. Следва разказ за една интересна инициатива в Белоградчик. Салашките баби гостуваха на децата от фолклорната група при детския комплекс в града на Скалите. Срещата бе наречена жив мост между децата и възрастните жени, които ги запознаха с народните традиции и особеностите на турлашкия говор. Повече за емоциите от тази вълнуваща среща ще ви разкажем в следващия репортаж. Салашките жени от фолклорната група Родни звуци с удоволствие приеха поканата на детския комплекс в Белоградчик да покажат на децата от новосформираната фолклорна група обичаите и традициите на този край, като си поговорят на турлашки диалект. Директорът на детския комплекс Таня Тончева откри родолюбивото събитие, на което присъстваха не само децата от групата, но и техните родители. Ще направим една импровизирана седянка. Те ще ви разкажат как на времето са се правили седянките, ще изпеят няколко песни, след това вие ще изпеете няколко песни, след това ще ви покажат различни занаяти, като плетене, предене и други неща, които са непознати може би за вас, а може би и за по-голямата част от вашите родители. Затова вие ще можете да видите и да опитате, ако желаете. Салашките баби представиха на турлашки диалект зимните обичаи. Те разказаха за седенките, на които жените са изработвали всичко собственоръчно. Да ви разкажем, че едно време този сезон се е правило седенки. Там се преде, плете, бабите всички, младите шият възглавници за дарове, за... А бабите трябва през зимата да изработат всичко и за фанела, и за чорапи, за цялото семейство. И мало е по много деца, по 6, по 12, по 4, по 3. И като дойде летото, не е мало магазини като сега. Да си купиш, па че го фърлиш, па айде. Това трябва да го пазиш и за корото даже, защото нема, не му тия. Освен че са прели, плели и шили своята и на семейството си премяна, жените са пеели и с хора са разнообразявали своето ежедневие, а не са се взирали в таблетите и телефоните, както прави днешната младеж, казаха бабите на децата.
Те им попяха и песни, които някога младите са пеели по седенките. Децата от фолклорната група с интереси слушаха концерта на бабите, след което и те на свой ред им попяха. Ръководител на фолклорната група е Елена Александрова, която работи с децата от новия творчески сезон, който стартира в началото на октомври. Като в групата са дечица от 4 години до 10 годишна възраст, дечица от детската градина, от начално училище Васил Левски, децата с голямо желание, така ентусиазирани, решиха да научиме няколко тувашки песни, защото все пак това е тувашкия край. Какво е една народна фолклорна група без тувашката музика и песен? И затова поканихме бабите от село Салаш да ни представят 6-7 песнички от техния репертуар, за да децата да могат да възприемат тулашката песен и да започваме да пееме по концерти и да я разпространяваме. Елена пък изпя песента на Георгия Панджурова «Море чича рече да ме жени», която е в унисон с тулашкия диалект. Моята чише и уколата, мое колата си прискърцаше. Моята чише и уколата, мое колата си примърдаше. Мое колата си примърдаше, а баби волете примъцкаше. На седянката салашките трудолюбиви баби извадиха хурките, вретената, клубчетата с прежда и започнаха да предат и плетат. Децата с любопитство наблюдаваха тези непознати за тях дейности, а възрастните жени им показваха и обясняваха. Традицията на народните занаяти оживя огласена с песни и турлашки говор. Накрая всички се хванаха на кръшно хоро. И организатори и участници бяха категорични, че нетрадиционната среща изпълни задачата си. По забавен начин децата да бъдат запознати с народните традиции от Турлашкия край и да съхранят жив интереса им към тях. На 16 януари Православната църква почита паметта на свети Ромил Видински, един от небесните покровители на нашия град. Тази година по инициатива на Видинската света митрополия, светецът бе почетен няколко дни по-рано, с нощно бдение и света литургия. В памет на светеца в петък срещу събота видинският митрополит Данил в съслужение със свещеници отслужи нощно бдение в митрополитския храм Свети Николай Мирликийски чудотворец. В бдението участваха и певци от Софийския хор, преподобни на Умохрицки. Свети Ромил Бдински е един от духовните покровители на Видин. Когато четем неговото житие, когато научаваме за тези духовни дарове, които той придобил, дар на покайни сълзи, на умиление, на духовно разсъждение, на утеха към хората, които се намират в някакво затруднение. Виждаме как тези дарове, които той е придобил, които Господ му ги е дал, как подкрепят самите нас, каква подкрепа, каква сила са, нравствена опора, нравствена сила и духовна подкрепа, разбира се, са за самите нас. Свети Ромил Видински е роден в семейство на благочестиви християни. Когато пораснал, родителите му поискали да го задумят, но той избягал тайно от тях в столицата Търново. И в манастира Света Богородица Пътеводителка бил постриган за монах с името Роман. Митрополит Данил изрази надежда, че и занапред паметта на Ромил Бдински ще се чества подобаващо.
тъй като в житията на светците всеки християнин може да намери утеха и упование. Виждаме на Димитров ден, когато този ден е неработен ден за общинска администрация и други учреждения в града, и как така, всенародната почет, всенародното празнуване така помага за духовното укрепване всеки един от нас. А свети Ромил е, пак казваме, наш съгражданин, виденчанин, който толкова е близо до нас. И затова така решихме по този начин тази година. От тази година се надяваме това да стане така традиция, да се продължи и в бъдеще. След злополучната за християните битка с турците при река Марица на 26 септември 1371 година, свети Ромил бил принуден да напусне Атон, да се пресели с учениците си в Авлона. Оттам отишъл в сръбския манастир Свето Възнесение, където починал на 16 януари 1375 година. Това бе и последната информация в емисията ни днес, а сега нека си припомним по-важните акценти от нея. Четирима лекари от акушеро-гинекологичното отделение на Видинската болница Света Петка са подали предизвестие за напускане. В община Белоградчик започна плащането на местните данъци и такси. Видинският архив издаде календар на по-важните кръгли годишнини през 2020 година. Това бяха новините на 16 януари с мен Александър Русев. Останете с програмата на телевизия Видин и предаването Пресечна точка, в което гост ще бъде директорът на районната здравноосигурителна каса доктор Владимир Вълчев. От дежурния ни екип приятна и спокойна вечер! През следващото денонощие времето ще се задържи без съществена промяна. Сутринта около водните басейни ще се образуват мъгли. Утре ще бъде предимно облачно, но през деня на места облачността ще се разкъсва и намалява до слънчево. Ще бъде почти тихо, със слаб западен вятър. Атмосферното налягане ще бъде около средното за месеца. Минималните температури ще бъдат между минус 5 и минус 3 градуса, а максималните няма да превишават 4 градуса.